Ти помниш ли как се казваш? Откъде си? На къде отиваш? Състоянието много бързо се влошава и скоро дори няма да ви разпознава. Без да се обадиш, не искам да ходиш никъде, разбрали ме? Ти мене помниш ли ме, бе? Оня ден долу в махалата ти дах 20 лева на заем. Нали ти казах цигари? Отиваме на гости на сестра ти. Ти знаеш ли коя съм? После ще ти кажа. По цял ден свирише на акордеон. Ама не спираше. Валена никога не си бил за риба. Бил съм, само дето не съм ловил. Добре, внимавай! Ау! А той свири ли още? Не, откакто мама почина. Слава Богу да ти кажа. Много си ми отслабнала нещо. Ние кога ще си ходим? Кога ще си ходим? Кога ще си ходим? Тата, вратата е заключена, моля те. Ето му детето. Бонжорно, сър! А деде, защо прави такива работи? Какви сте пари? Жената ми ги даде. Сестра ти? Нагоре. Нагоре. Тя не ми е сестра. Дори да не помни, дори да не знае кой е. Тя ми е любовница. Се надявам да усети някаква хубава емоция, да усети, че е сред близки хора и обичан. Много ти благодаря. А къде отиваме?